здрави! Цяла година тук ви чакаме, организираме ние, мъчиме се да правиме, чакаме ви. Добре сте ни дошли, наистина скъпи гости са ни. Повода да се събереме е да правиме, да играем волейбол, футбол и децата да бъдат щастливи, да има съревнование някакво спортно. Първоначално искам да им кажете на децата, като се приберете, да им кажете, че не е важно кой ще е първи тук. Няма да има шампионска лига, няма да има олимпийско съревнование. Важно, че сме тук, че се познаваме един с друг. Има едни и същи медали има за първо място и за последно място. Едни и същи купи има за първо място и за последно място. Едни и същи награди има за първо място и за последно място. Така че всичко е равнопоставено. Просто спортните съревнования са повод така да се съберем и да се видим. Много ще държиме като миналата година. Ще държиме много на дисциплината. Знаете, миналата година най-добрият състезател на втория матч се изкара червен картон, защото обиди един противник и не игра до края на първенството. Искам да ги предупредите. Ако съдиите покажат червен картон за обида или нещо, има неспортсменска проява, да знаят децата, че който го получи този картон, няма да играе до края на първенството. Ето ще го сложим до басейна да се научи. Това ни е идеята да разберат децата, че не е победата с всички сили най-важно, а е така да си бъдем заедно. И възрастовата граница? Възрастовата граница... Това ще уточним накрая. Този въпрос накрая. Да сме хубави. За възрастовия регламент накрая ще кажа. За закана. Онези, които са по-възрастни от 9-7, няма да бъдат допуснати. Това ще бъде най-справедливо. За всички нас. Само един момент. А онези отбори, които имат проблеми и не могат да направят отбор, ще бъде направен компромис евентуално 9-6. Но при положение, че не могат да се сглобят отбор. Значи всички получихме имейл преди един месец и трябваше да се направят така. Не беше целта да се включи 9-6, целта беше да се дойде с 9-7 и навън. Така е. Може някой да дойде с 9-8 и 9-9? Така е. Така че това е положението. Не могат да бъдат допуснати и онези, които са по-възрастни от 9-7. Сега, евентуално, ако има някакъв много голям проблем, аз ще ги видя списъците и да кажем за футбол колко трябват. 5 плюс вратар. Има предложение. Ако има като изключение такива деца, значи да се направят отделно, да се съберат отбори от тази възраст. Но основното като си игра... Не, такива сега. Ако има, вижте сега. Ще си игра. По отношение на останалите... Има ще направим накрая един матч. Да е отделно тези деца, които си игра. Но останалите да си игра. Извън регламент. Да, регламент си има, да. Други? Някакви въпроси? Ние точно с волейбола даваме това предимство. Да ни представя Тимка, Боряна. Те са главните съдии на волейбола. Главните съдии на футбола ги няма, като нещо стане някакви въпроси, които имате към мен и към Деян. Започваме с жребия за волейбола. Разделили сме ви на 3 групи. Първата група е от 5 отбора, втората група е от 4 отбора и третата група е от 4 отбора. Сега да почнем да теглиме, да видим първа група теглиме. Има ли някой желание да тегли? Има ли някой желание да тегли? Вярвате ми, добре. Ето господин Илия Жоров ще тегли. Наш представител. Да тегли. Първа група, първи отбор Тараклия. Или ще теглиш втори отбор? Първа група, пръв отбор Тараклия. Тараклия, моля.
Кой извади? Иванов. Може ли аз се изключа? Коя група има? Иванова от първа група, втора отбор. Втори отбор. Иванов извади. Трети отбор, да. Кишинев. Кишинев. Браво! Добър момент е в тези програми, които сме ги раздали, да си пишете. Да си записвате, да. Аз не тегна. Усилена. Първа. Първа група, Четвърти отбор. Първа група, четвърти отбор. Обаче, ана те листи тук да не кажа. Да, корупция цяла вечер чакаме да има корупция. първа група, пети отбор. Кишинев. Първа група, трети отбор. Кой е Вайсал, бе? Дайте скоре. Вайсал. Какво е това? Украина. До края. Вайсал. Файсал. Добре. Почваме втора група. Първа група, първи отбор е Тараклия. Втори отбор е Иваново. Трети отбор е Кишинев. Четвърти отбор е Босилеград. И Вайсал е последния отбор от първа група. Почваме с втора група. Първата е. Първият отбор от втора група е Битола. Това е волейбол, не е? Да, знам. Паркани. Чакай аз да не обясня. Волейбол, трети отбор. Втори. Третия. Заяк. Какво? Заря. Заря. Болград. Във Фейсбук. Трета група. Еви, актори втора група. Битоля, Паркани, Заря и Болград. Почваме с трета група. Нови Троян. Кой нови? Нови Троян, тук ли са? Кой нови? Значи вторият отбор от трета група ще бъде сборен отбор от Гагаузия. Къде са? Добре. Значи, вие сте в трета група. Трета група, втори отбор. Царева. И остана Стара Печенов. 12. Ами, волейбол.